съм човек. Жив човек съм. Няма такова лице. Аз съм човек. Жив човек. Живият човек се казва Георги. Причина. Кой съдия? Той беше неадекватно се отнесе към повтори трети имена. Живее човек, няма такова име, фамилия, през име, объркахте. Името на съдята, който ви изпраща. Кой съдия ви изпраща? Чувам ви добре, обясните се. Аз не ви чувам. Това е ваш проблем. Чувам ви добре. С живия човек говорите. Да, точно с живия човек Георги Карагьозов. Трябва да се уверя. Искам да отворите вратата, да видя, че сте ви и тогава ще ви обясня. Кой е на вратата с някакви искания? Представете се. Отворете вратата и ще ви обясня всичко. Казвай кой е на вратата. Трябва да се представите, това ви е задължение. Аз не ви. Така че, още един път Представете се, ако обичате. да ви обясня за какво идваме. Чакай се. Виж сега. Не се представя, нито казва кой съдия го праща, значи посещението ти е невалидно. Няма какво да разговарям продължително с тебе. Давай бъде, няма какво да разговарям с него, той е някакъв измислен. Няма може да си валиш, ти не си спазваш работните задължения. В момента извършваш самоуправство. В момента ти извършваш домашен терор. Слушай, не ме прекъсвай. Дошъл си, зависнал си на вратата, слушай. Да. Аз мога да прекъсвам, когато си искам. Да, защото си лице, а аз съм човек. Така. Но той иска да се... виж го, заяжда се тук. Вие не може да представлявате Народен съд. Аз мога да представлявам, но ти не. Няма какво разговарям с тях, те не се представят, нито казва кой. Вие не се представяте. Щом не се представяте, значи сте никой. Разговорът е приключен. Айде. Кой е този човек, който суфлира до вас? Не желая да разговарям повече с вас. Представете се, ако обичате. Жив човек съм аз, Георги се казвам. Два гласа ли имате? Другият човек кой е? Разговорът е приключен. Да се представи. Довиждане. Ами приятен ден. Чувам, че пипаш вратата, не мога да бараш частна собственост. Докосват вратата. Правят обърнато да докосват частна собственост.
Днеска е 4 юли, 8:47 часа. Допуснаха публичните оферти, които са предполагаме, че са скъсани, не се представят, повтарям, което прави посещението им инвалидно. Чисто самоуправство и домашен терор. Предполагаме са изключили камерата и се докоснаха до офертите, които са на вратата, най-вероятно са ги скъсали. Не се представят кои са и не казват кой съдия ги е изпратил, което е самоуправство. В момента се извършва домашен терор. Стоим и чакаме, най-вероятно са при вратата. Говорят за някакво дело, не казват кой съдия ги изпраща, не се представят, което е нарушение на тяхната служба и води до самоуправство. Казахме им, че разговор е приключен. За момента са, предполагам, са още пред вратата. Преди малко се звънеше продължително. Има лепенка на шпионката, за да не видим отвън какво става. Докосаха се до частна собственост. Вчера, на 3 юли, пуснахме публична оферта, която гласеше, че ако лице в униформа или служител на силова структура се приближи на не повече от 20 метра до Георги Жекчовек или до член от семейството му, ще му даде 50 милиона евро. Чудим се. Добре. Отидах. Какво? Отидах. Не сме сигурни на шпионката. Има такова. Вероятно може някой да остана да причака. Ами те е такова. Ние вчера пуснахме офертата, днеска ти идват, значи я приемат. Да. Приеха офертата.
8,52. И сега сме на изчакване.